Макси последва, което е инсейн, как си измисляш имената на каналите. Просто ми идва. Да, имената на каналите просто идва. Примерно Twizzler. Разказвал ли съм ви за Twizzler? О, ето още контент, чат. Още контент за клип с канала. Та, как измислих името Twizzler. Така, първоначално към март месец с Гонгру бяхме решили да направим канал. Но имах вече канал, който имаше 300 абоната, да се каже The Gamers. Та, само оджата знаят The Gamers и не се връзваше, беше остаряло The Gamers и съответно Дигито. Нали, много хора, които ме познават от 23-та година, знаете за Дигито. За Тиги, нали? Диги Грал, Диги така нататък. Та! И решихме да се казваме Twist. Обаче Twist не се намираше много, а пък и преди това правихме Fortnite монтажи. В смисъл Fortnite монтажи, в смисъл това, че монтажи, в смисъл каквито знаете, в смисъл монтажи. И тези монтажи Twist си подхождаше, но когато спряхме да направим тези монтажи, тъй като не изкарваха много гледания, когато започнахме главно с български, това беше лятото, български контент, т.е. VTSMP, лятото на 24-та година, тогава всъщност ние започнахме реално да решим ново име. Което обаче искахме да е подобно, за да можем да използваме същото. Да, знам, ще имаш един от монтажите ми. Искахме да е същото като Twist, защото да можем да запазим логото. Какво ще рече това? Логото ще го видите на екраните си хората, които сте от YouTube. А пък, ако сте от Twitch, ще ви го покажа, ако ми напомните след време. Но да, Twist. И така решихме Twizzler. Не знам защо, всъщност знам точно защо. Twizzler, един приятел ми беше казал в училище точно в този ден Twizzler, нещо на шега, Twizzler. И аз си казах, аре просто да се кръста Twizzler. Обаче Twizzler беше заето и накрая MC просто. MC. И така. Това е историята на как си измислим имената. Има символика винаги в тях и това е. В смисъл, имената винаги ги мислим с символика.